При вас дойдох с проблем, те ни слакат и остри болки в рамената, и по-точно плексит. Направих процедури към магнит, също направих процедури за масаж, магнезиево езеро и бях преди това подготвен от специалист, който ми написа програмата, която трябва да следвам стриктно. След това се почувствах перфектно. За мен тук мястото е страхотно за възстановяване и за рехабилитация на спортисти. Направи ми впечатление организацията, специалистите, които работят тук, и място е просто кът рай за хора, които имат нужда от възстановяване и рехабилитация. Чистотата, обслужването, всеки един детайл е подготвен до перфекционизъм. И за всяко нещо всеки е подготвен и ти просто не мислиш за нищо друго, освен за твоята здраве и за това как да се излекуваш. Аз силно препоръчвам Балнео спа Посейдон, защото тук намерих място, където хората работят с любов към това, което правят. И смятам, че това е много важно. Различава се с това, че освен че се намираш на Българско Черноморие, има процедури, които не съм ги виждал в световен мащаб. Аз идвам от град, който е известен със своите процедури, Велинград, но тук наистина виждам неща, които никога не съм ги виждал преди. И най-вече, пак казвам, отношението и професионализма на хората, които работят тук.